И здравейте хора, аз съм Миро и както и ще днес ще продължим кариерата ни с ЦСКА на ФЦ21. Така, за днешният епизод съм подготвил 3 много интересни матча. Два от тях ще бъдат в Шампионската лига и те ще са срещу Рен и Порто, а пък третият матч за този епизод ще бъде срещу Славия. И така, без да губим време, нека направо се мятаме към първият ни матч, който ще бъде срещу Рен. И за нас на вратата Густаво Босато, лавбек Петър Занев, десен Тибовион, централни защитници са Георги Терзиев и Валентин Антов. Ляво крило е Грем Кери, дясно е Георги Йомов, в средата на халфовата линия са Амос Юга и Юнус Санкаре, зад нападателят Тиаго и напред ще действа Алисол. За Рен на вратата Диало, лавбек Дзефан, десен Баал, централни защитници са Да Силва и Мексер. Ляво крило е Йохансон, дясно Андре, в средата трима Гренье, Гуйтан и Силики и централен нападател ще бъде Сарс. Нека започваме. Така пичо, иначе от доста време знам, че не е имало епизод, но просто поднових тренировки с отборът ми и просто няма как да снимам, за съжаление, толкова често. Георги Терзиев отстъпва умно и само дето извършва тук нарушение Георги Терзиев, да видим. Подаването е към Гренье, в страни от вратата, тази топка е изпратена от Гренье. От такава позиция принципно всеки очаква да бъде бита топката, но тук имаше подаване и така първата възможност в мача е за Рен. Тук много добре ни затварят футболистите на Рен, но какво подаване сега към Алисол. Да видим сега Алисол какво ще направи. Сол, какво спасяване! Мисля си, че първият, който трябва да си тръгне през зимния трансферен прозорец е Алисол. И също така и Том Юрич ще продам. И си мисля да взема много по-класен централен нападател. Петър Занев взима първи тази топка, затова го взеха. Петър Занев много е опитен, но дали му стига скоростта тук да надбяга футболист на Рен. Точно това прави Занев, подаване, удари, 1 на 0 за ЦСКА в 45-та минута. Тиаго Родригес с едно уникално попадение в тази ситуация. Но Петър Занев тук наистина свърши много голяма част от работата. Много добре тук надбяга защитникът на Рен и Тиаго с уникален завършващ удар. Така, много добре ги матирахме Рен. След това много тежко първо по време, както се вижда и по статистиката. Много равностоен матч. И разбира се, се надявам да продължим да водим в резултата. Много добре бяха в защита Рен. Само две ситуации за първите 45 минути за нашия отбор. Но не можаха да се справят с една от тях сега Юга. О, какво прави тук Юга? Много разочароващо. Браво тук на Грем Кери. Амос Юга. Към Алисол. Алисол. С подане към Георги Йомов. Не ми сега какво ще направи Йомов. Вижда Алисол. Добре се обръща Алисол. О, какво прави тук Алисол? Не можа, за съжаление, стреля. Много добра техника показва Сол от началото на сезона, но за съжаление няма много голове. Сега Сол! Над вратата. Сега подаване към Георги Йомов. Двойно с Алисол. Не ми сега Алисол ще центрира тази топка. Удар с глава и какво попадение тук на Тибовион. Беше взел точно правилната позиция, след като вратарят на Рен излезна много неразчетено. И така 2 на 0 за нас. И си мисля, че тук интригата може би приключва. Но все пак, нека да направим смени, защото доста от футболистите са ни така изморени. Тодор Неделят на място на Амос Юга. Енрике по дясното крило ще действа, пък Жером Синклер по лявото. Разбира се, има време до краят на матча, но аз с такива грешки от футболистите на Рен не мисля, че ще им се получи. Неделя вижда Юнус Санкаре, точно за това съм взел Неделев, но тук имаше засада. На съжаление, сега Да Силва към Дзефан. И това е краят на матча. 2 на 0 срещу отборът на Рен. Порто пък падат от Манчестър Юнайтед и тук става много интересна групата. През второто полувреме Рен не можах да се противопоставя така, както беше в първото и разбира се заслужахме да вземем трите точки. И ето го и вторият матч за този епизод. Той ще бъде срещу Пирин Благоевград, но разбира се ще бъде симулиран.
Да видим дали и тук ще измъкнем трите точки. И точно това правим и така оглавяваме класирането в FBET Лига 2-1 срещу Пирин Благоевград, както вижте от минутите, в които сме вкарали головете и ние и те, е било наистина много късна драма. Но нека видим и така другите отбори какво са направили. Левски правят 1-1 с Литекс. Локо Пловдив бият Царско село. Славия бият Локо София. И Лудогорец правят 2-2 с Етър Велико Търново. И ето, че виждате и съставите за матчът ни срещу Славия. Те излизат с 3-5-2 формацията. На вратата е Стергякис. Трима в защита. Емил Вячки, Терзиев и Христов. Лявото крило ще бъде Бенгюзов. Дясно Тасевски. В хафовата линия Стоев, Карабелов и Кръстев. Централния нападател са Кирилов и Димитров. Така за нас на вратата Димитър Евтимов. Лавбек, Брадли Мазико. Десен Тибовион. Централни защитници са Терзиев и Вало Антов. На лявото крило е Жером Синклер. Надясно е Тонислав Юрданов. Двама в хафовата линия Юнус Анкаре и Амос Юга. Зад нападателят е Тошко Неделев и централен нападател ще бъде Ахмет Ахмедов. Нека започваме. Славия, ако не се лъжи, се намират на трето или на второ място в класирането, тъй че Хич даже не са за подценяване. Май че една точка разлика имаме с тях, но какво подаване тук към Тошко Неделев. Горе сега на Тошко Неделев с десния крак блокиран. Но в матч сме свикнали така да имаме повече положение срещу българските отбори. Браво тук на Амос Юга, точно това търся от него. Сега Тошко Неделев. Много добре извежда Жером Синклер. Синклер към Амос Юга, удар на Юга. Лесно спасяване за Стергякис. Ахмедов. Това, че са им много изнесени халфбековете на Славия, ни прави доста голям проблем. И тук се видя Юнус Анкаре. Много, много добре направи добавка в тази ситуация. И така повеждаме на Славия в 20-та минута с 1-0. Съвсем заслужено от това, което показваме за момента на терена. Брилянтна намеса в защита. Юрданов. Много празно пространство за Юрданов през този матч, което много му харесва и то го опозотворява. И Ахмет Ахмедов. Още от първия път, в който започва като титуляр за мен. Си показва класата след това уникално центриране на Тонислав Юрданов. Мисля си, че той наистина ще започва много повече от Алисол през този сезон. Защото според мен Алисол наистина не е в добра форма. Да, има няколко асистенции, но си мисля, че няма нито един гол от началото на сезона. Сега Ахмет Ахмедов. Дали ще може да отбележи втори удар на Ахмедов? Какво спасяване на Стергякис? Добре, връща той към Юга. Браво на Юга тук. Вало Антов. Добро подаване към Санкаре, който изпраща топката към публиката. Стергякис. Рисково подаване, като тук на гърбът на играч на Славия беше Тошко Неделев. И така на полувремето срещу Славия няма какво да се лъжим, наистина ги размазваме и е съвсем заслужено за момента. Няма прес от Славия и ние си разиграваме съвсем обезпокоявано. Сега Жером Синклер, също което въжеше и за Юрданов през първото полувреме, сега въжи и за Синклер. И попадение и за Тонислав Юрданов в тази ситуация. Много празно пространство имаме под тъча. И разбира се, трябва да го позатворяваме точно по този начин. Какво центриране тук на Синклер? Но сега топката е отново върната при него. И ние, разбира се, много добре сме се затворили. Сега Радослав Кирилов. Кирилов! Браво на Димитър Евтимов! Точно това трябва, за да иска да бъде титуляр и да играе повече. Но Ахмедов много ми харесва как се движи по терена за момента. Ахмедов много добре се пребори и тук. Сега Ахмедов. Ах, тук подаването е мина. И така 73-та минута, време да направим няколко смени. На място на Ахмедов влиза Тони
Юрич, наистина много добре се представя Ахмедов, много съм доволен. На мястото на неделя влиза Марко Венаски и на лявото крило ще влезне Греъм Кери. Отново не печелят единоборство футболиста на Славия. Трябва да е много разочарован треньорът им. Кръстев. Какво ще направи Кръстев с топката? Абсолютно нищо отново. И така матчът ни срещу Славия завършва при резултат 3 на 0 за нас. Тотално размазахме Славия в това столично дерби. Тонислав Юрданов съвсем заслужено е играч на матча. И ето как е, разбира се, класирането за момента. Нека видим резултатите. Лудогорец бият с 4 на 1 Пирин Благоевград. Ботев пад с 2 на 0 от Етър. Локомотив Пловдив 1 на 1 правят с Дунав Русе. Левски с 2 гола на Божинов тук бият Ботев Враца и Миньор. Виждаме наистина много резултатни два последни матча от кръга. Миньор бият с 6 на 0 Литекс и Беро и Ярда Кърджали си разменят равенство 3 на 3. И ето че след победата ни срещу Славия още една добра новина идва при нас. Торицов се завръща от контузия. И ето че след Софийското дерби срещу Славия идва още едно и то е в Шампионската лига срещу Порто. И ето ги съставите. На вратата за нас Густаво Босато, лавбек Джеферсън, десен Тибо Вион, централни защитници са Тързиев и Антов. Лявото крило за нас ще бъде Кери, дясно Георги Йомов, но средата на халфовата линия са Бенаси и Амос Юга. Зад нападателят е Тиаго и напред ще действа Алисол. Като имайте едно на ум, че това най-вероятно може да е последният матч на Алисол за нас, защото наистина много слабо се представя и си мисля да го продавам през зимата. Така, на вратата за Порто е Марчесин, лавбек за Нуси, десен Манафа, централни защитници са Маланг Сари, Диого Лейте, лявото криво за тях ще е Диас, дясно Филип Андерсон, двама дефанзивни халфове, Орибе и Груич, зад нападателят е Отавио и напред ще играе Марега. Нека започваме. Много интересен матч ще бъде срещу Порто, след като в първият матч в Португалия загубихме с 2 на 1 май. Сега Груич, много добър контрол на топката. Валю Антов е преодолян много лесно. Марко Груич задържа, защото няма опции. Доста добре сме затворили Порто, което ми харесва още в началните минути. Пасът към Тиаго беше спорен, но сега Алисол. Това е решаващият момент за Алисол. Видим сега. Сол, удар на Сол, 1 на 0. Най-накрая Алисол отбеляза първото попадение за сезона. И то, разбира се, е зверски важно тук срещу Порто на стадион Българска армия. Уникално. Браво тук на Алисол. Явно ми е чул думите от преди малко, че ще бъде продаден. И сега, разбира се, се стяга и търси резултатност в неговата игра. Сега Сол. Точно след като го похвалих лошо подаване. Йоу Лейте. Лейте. Много добри са в атака за момента Порто, но просто не намират по-празни пространства. О, Марега тук е сам. Да видим какво ще направи Марега. Подане е отново към Отавио. Зануси. Какво ще направи тук Зануси? Може много по-рано да се освободи от тази топка, но подаване към Марега от световна класа. И така, 1 на 1 срещу Порто. Тук имам леки забележки. Първо, нали, към защитата и после към Густаво Босато, като тази топка му беше точно в неговия тъгъл. И той не се справи много добре. Сега Греъм Кери. Ето това е разликата между Ахмедов и Алисол. Ако искате си върнете по-назад клипа и ще видите как точно в тази атака при центрирането Алисол отиде по-надясно, а пък Ахмедов търси празните пространства в центъра. И тук Тибо Вион много добре се пробва тук да насочи тази топка. Трудна, разбира се, но за десен бек наистина уникален удар. И така, първото полувреме срещу Порто завършва при резултат 1 на 1. Много интересен матч за момента, но бих казал, че срещу Порто наистина са ми най-трудните матчове от началото на сезона. Както се вижда по владението на топката и по самата статистика. Просто проблемът за матчовете ни срещу Порто е, че не можем да
главен повече топката и на всеки трети, четвърти пас тя ни е взета. Ах, тук Маланг Саар, каква намеса. Уникално подаване. Добре, сваляна тази топка сега. Бенаси към Джеферсън. Антов. Към Амос Юга. Няма движение отново от Алисол. Мисля си, че той ще бъде продаден. Той тук не трябваше така да седи на едно място. 64-та минута. Героят от миналият ни матч Тонислав Юрданов за на лявото крило. Тошко Неделев зад нападателя. И Енрике ще го пробва халф латерал на място на Бенаси. И да видим как ще спарат момчетата. Груич към Маланг Саар. Той към Филип Андерсон. О, какво направи тук Филип Андерсон с нашия централен щитник? Майче беше това, ако не се лъжа. Сега Терзиев. Много бавно се обръща. Терзиев, Манафа, добре, че е в засада. Терзиев тук се обърна много бавно. И да, вижда се засадата. Но отново щяхме да патим от Порто. Което добре, че не се получи, разбира се. Алисол. Да има Алисол! Какво прави Алисол този сезон? Ако имах още една смяна, си мисля, че той ще я бъде заменения. Един гол просто не означава нищо от такъв нападател с негото има, пък това подаване още повече. Но Тошко Неделев сам срещу вратаря, какво прави Тошко Неделев? Защо завърши с десния крак ми е въпроса, като му беше идеална топката за левия. Центриране на футболистата Порто. Ох, тук каква намеса. Уникално. Центриране сега. Пепе. И спасяване на Густаво Босато. Дали, може би последна възможност може и да пусне съдята. Алисол няма. Няма да пусне последна възможност съдята. Разбира се. И така, един на един срещу Порто. Интригуващ матч. И при този резултат ние си оставаме на второ място и в следващия кръг, който ще бъде, разбира се, в следващият епизод от мачовете ни в Шампионската лига, ще се реши дали ние ще бъдем втори или Манчестър Юнайтед. Много интересно за момент се заформя тази група, като Рейн единствените си две точки са им точно срещу Юнайтед и добре, че са Рейн да ни помогнат за момента сме на второ място. И ето го отборът на месеца на FBET Лига за месец ноември. Тиаго, Юга и Юрданов, нашият отбор. Отбор на месеца пък е Монтана. Играч на месеца, избран от феновете на ЦСКА, е Тиаго Родригес. А пък в следващия епизод ще играем срещу ЦСКА 48, Левски и Манчестър Юнайтед. Тъй, че наистина ще бъде много интересен епизод, в който ще има и много симулирани матчове, както вижте най-вероятно ще симулирам чак до матчът с Ботев Пловдив. Имах също така коментар, който най-вероятно ще покажа в момента. То е, че не трябва да симулирам толкова матчове, но аз и самият него му отговорих, че най-вероятно на вас ще ви загуби интереса, ако играя абсолютно всеки матч и разбира се много бавно ще премине самият сезон. Затова съм го направил така да симулирам повече матчове. И така, хора, надявам се епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да харесате и да се абонирате. Аз бях Миро и до другия път.